Таксиметрови шофьори на протест. С колите си те блокираха за повече от час ключове булеварди в Бургас и Пловдив. Таксиметровите шофьори поискаха размерът на патентния данък да бъде намален с 1/3. Вместо 750 лева да плащат от до година 450. Николай Веляков излезе на протеста с 4 годишния си син. Мъжът от 10 години е в бранша и пресмята, че с новия налог ще фалира, защото разходите му драстично скачат. Но над 2500 за година просто е невъзможно. За да си зареждаш гориво, за да изкарваш пари, тези пари ще ти отидат за данъци, да на тебе да не остава нищо, буквалния смисъл. Все пак ние трябва да се грижим за семейства. Изнемогваме в момента, много от колегите, както лично аз, съм си пуснал колата за продаване. Никой не плаща данък предварително. Но най-голямата габра беше размера на този данък. 750 лева. Сами направете сметката. В София е 850 лева. Но в София населението е около 2 милиона. Значи веднъж общината натиска да работим на най-ниски цени в цяла България. Втори път ние сме най-скъпия данък след София. Протестното шествие блокира централните булеварди. Такситата се движиха с около 20 км. Колоната стигна до хотела на кметската фамилия Тотеви. Такситата окупираха улицата за час и спряха движението. Някои от разярените таксиметрови водачи се опитаха да штурмуват хотела с намерение да открият кмета вътре. На вратата той да нахрани. На гости, на гости. Като не могат да се оправят, да си подават с оставки, си отиват и толкова. От общината заявиха, че няма как да променят размера на данъка. Следващата седмица шофьорите ще протестират пред местната управа. Готвят и национален протест пред парламента в София. За новините на Нова, Богой Бекриев.